Казвам ви добро утро от Поповица. В момента пътуваме към язовир Прогрес, където ще направим един целодневен риболов на шаранови риби. Стил метод фидер при мен. Подготвили сме се добре. Взели сме необходимите захранки и лафтерчета, топчета, абсолютно всичко, което ни е необходимо. Когато пристигнем на язовира, разбира се, първо започваме с разбъркване на захранките. Какво ще използвам като захранки ще видите там, ще ви покажа, ще ви направя клипче. След като забъркаме захранките, поставяме платформи и столчета. Подготвяме се, разпъваме варички и започваме риболов. Ай! Разбъркаме захранките. За мека храна използваме на Champion Feed Sweet Corn, сладка царевичка. Имам един отворен пакет, първо ще сложа него. Мисля, че това количество е достатъчно за 3 човека. Оставяме храната да почива. Вземем си едно легенче и ще си разбъркаме същата серия на Champion Feed Sweet Corn. Към тези пелетки си добавяме мм, за да има едра частица, която да задържа рибите на петното. Заливаме с водичка.
и за тежка захранка. Използваме от гамата на Champion Feed 9 мм Purple калечки. Така, слагаме малко от четворчетите и добавяме халибутчи, пак на Champion Feed. и само гамата на Ringers Йо-йотата Duos 8 мм. Ето ги. Ето едно шараненце, чакайте малко така да изсветлим. Едно малко шаранче. Оле, оле, оле! Чакай да оставам камерата, че е решил, че днеска иска да излиза. Айде, след малко продължаваме. Времето отихна доста и направихме една по-близка дистанция от 35 метра. Захраних с... Чакайте само да ви покажа. На Митърсън фишинг с нерибна основа. Има малко още останали от халибут Champion Feed и
И малките 4 мм пак на Mitterson Fishing. Ето го връхчето, гледайте как се гъне. Чакай. Сега чукна лекичко да видим дали ще повтори. Добър риболов направихме днес на язовир Прогрес, който всъщност все още не е приключил. Колко рибки имаме горе-долу? 15. Около 15 до 20 риби, нещо подобно ще е. Запазили сме доста от тях в възможно най-много размери, за да може да покажем какво излиза от язовира. Най-успешната тактика беше да се вкара директно, без да се прави петно. Вкарват метода, който беше 45 грама с пелетки и мека храна. Оп, дай пак. Изплаши се от камерата пак. Няма нищо. С 45 грама метод подлагат храна и пелетки. И вкарват едно и също място, като съответно с събирането на храната се събират и рибки. Доста дребни, доста едри шаранчета излязоха и при мен. Трапезни също, около 3 кг. Зареждаме си метода. В случая използвам обаче банджутата на пръста. Така ми е по-удобно, а и носят повече храна. Така. Мятаме. И поднасяме връхчето. Оводняваме си връхчето. И така, няма абсолютно нищо сложно. Първоначално вкарах 4 кошнички. Шаранче, на петното ми. Първоначално вкарах 4 кошнички от пелетките. Първо вкарах пърпъл с халибут пелетки и малко 4 мм пак на Mitterson Fishing. А сега на близкото петно вкарах изцяло и само Mitterson Fishing 8 мм на рибна основа. Ще се помъчим да изкараме още някоя рибка и ще приключим риболова. Имаме кълване. Отново да ви покажа. За риболова главно използвахме Ringers Yo-Yo 8 мм. В случая оранжево с розовещо такова бих казал. И едно шаранче излезе ето на тези рингърчета. Общо взето сме заложили изцяло и само на Ringers. Добър риболов стана на 60 метър. Мисля, че не сме ползвали други метражи. Значи само на 60 метра сме ловили тримата. Излязоха доста едри екземпляри, които ще видите в края на видеото.